Потребители, пак съм аз и на Zoom. Този път ще дам Force Update. Малко ще си дам много пакне, защото може да дам и нова версия. Обаче проблемът е, че този епизод ще бъде много кратък, защото батерията ще падне всеки момент. Вижда, не е нова версията. Да не се бавим, да почваме. Къде е Worldcraft? Ага. Ето го. Да. Тук пак продължаваме от валежната нощ. Тъпла. Добре. Виждате, казах ви, че градник са ще дам на настройка лесно. Гледаме за зомби. Няма зомби. Дам се скоро да спре да вали. Какво? Каким шампунем голову моешь? С шаума този на мама. Взрослым или детским? Взрослым. Не надо, тебе надо мыть детским шампунем. Напротив, мама ми каза, че трябва с такова. Добре. Сега съм в къщичката. Аха. Да виж занятието. Изгрява слънце. Какво да ги виждам, да не? По цял ден? По цял ден? Не, И какво? Той сам ще ходи от училище в училище? Добре. казах ти нещо, ама не знам дали как ще се оправим. Ние не можем да се оправим след като ги видя. Защото ще ти кажа защо. От 10:45 от 9 всъщност до 12:15. Тук мога да го взимам след обяд. Средата е гадна. 12:30 до 17:30. Не, аз ще го взимам, но ти ще го закарваш. Ако не съм на работа, ако съм на работа... Четвъртъка също ще мога да взема. Понеделник, вторник, четвъртък и петък мога да го взема. Ще опитам. Ако няма други ангажименти, примерно заседание, факултетен съвет. А да го караш там? Ще да виждаш, няма никъде да. Хубаво. Да? Хубаво. Хубаво. Така виждате, няма никакво. А след моето нощно аз ще го карам, да ще разберете. Няма да спре скоро. Приятели. Добре. Сега да слезем долу, да се съседиме. Дравцата. И сега малко да се поразходим. И с мократа кора. Какво е това хедоцент? Охо, обаден съм. Какво е това хедоцент? Къде е това? Помилвам доцент. Какво значи това? Хорица. Не при нас, но даваме занятия. Иначе, докато не спре... Сработна подготвя. Да бъде много Германия, по приятно с тия работи занимава. да седим навънка, докато вали. Между другото, трябва да се пека храна. Няма много въглища. Добре. Йовко става професором, да? Кой? Йовко. Стана професор, да. Добре, да я пише не страшно. Ще стана, трябва цитати да имам. Какво? Цитати да имам в чужбина, тя нали по Германия, по Магдебург, така
С германци работят. Що на теб не ти помогна? Добре, беше, търся варианти и Заедно нещо да се направите. всичко ми е готово, его сега. Сега като се видим утре на тези искат, мисля, че до края на септември от Германия такива статии на английски. Ще видя някаква кога е срока и ще напишеш и ще го преведеш. Помага много висок. И трябва поне 2-3 цитиране и публикации в западни. Това значи никога не е стане. Какво значи това? Видях снимя. Добре. Само малко овците ще потърся. Тум, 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 тум. Yes! Най-накрая овци! Леле, овчици, знаете ли от колко време ви търся? Ти ще ме кажеш. Аз съм сега ще отърпя пиво. Да, така че не се напивай. Иначе аз няма сама да ходя, да знаете. Какво ще се напида? Какво се? Стига ми го след. А пылесосить квартира грязная до безумия. Добре, сега ще почне да памет. Вече най-накрая ще имам легло. Как не се сетих да дойда да потърся на тука? Мъгъ, скелет ме нападна. Най-добре е да махна чудовището. Окей. После ще дойда да обира айрона. Да. Ето ми е каштурката. Бле! А като се замисля, може би трябваше да убия този скелет. Не да махам за чудовища. Добре, пак сме на лесно. Изи. Да бъдем най-точни. И най-накрая следващата нощ ще се не спя и дъждът ще спре да вали. Ура! Бате, много гладням, бе. Не. Затворих ли? Да. Сега да си направим легълце. Между другото, никой не ми е писал. Защо не правите коментари, бе? За сега съм гледали страшно много хора и никой не е правил коментари. Трябва хубаво да коментирате. Това може да се каже яко. Или пък не. Може да се окаже все едно. Да. Ето ми е пръста. Добре, ще сложа леглото тук. Само сложа дърт. И добре, за сега съм се нахранил отлично. Малко ядене няма да ми навреди. Къде? И какво да правим? Access Drive, той не присъства в този епизод. И Нару, те знам.
се снимаш в YouTube и качваш мапове. Между другото, ако някакси може да се осъществи, ще сплатя Майнкрафта, да направим така, че да така да направим, че да ми покажеш мапа и ми кажи само какво се изисква сервер. Сервер не се изисква. Това хикс, де да знам какво прави. Така я да пробваме с ито за полезно. Къде е фулбе? Добре, нищо не става. Добре. Хора, да знам, силно смятате, че епизодите са ми тъпи, но веднага, щом се наспя и се сейвна, че когато умра да се прераждам вкъщи, ще почнем да излизаме навънка, да се биеме с разни чудовища и ще бъде по-интересно. Не е толкова тъпо, колкото сега. Епизодите ви обещавам, че в следващия епизод ще почнем да се бием с чудовища и няма какво повече да правим. Айде, шао.